Аз съм Моника от втория клас на 8 години и ще прочета отказ от книжката Ваканциите на малкия Николан от Санпе Госини, превел от френски език Венелин Пройков. Отказът се казва "Решава татко". Всяка година, с други думи, миналата и по-миналата, предишните бяха много по-отдавна и не ги помня. Татко и мама дълго се карат, докато решат къде ще вървим на почивка. После мама се разплаква и казва: ще се прибере при майка си. И аз също се разплаквам, защото много обичам баба, обаче при нея няма плаж. В крайна сметка отиваме където каже мама. Впрочем, не у баба. Вчера, след като се навечеряхме, татко ни изгледа строго и каза: слушайте сега, тази година никакви спорове, решавам аз. Ще отидем в Южна Франция. Имам адреса на една вила за даване под наем край плаж Лепен. 3 стаи, течаща вода и електричество. Хич нямам намерение да отида на хотел и да ям отвратителната им храна. Чудесно, скъпи, каза мама. Струва ми се, че това е отлично хрумване. Еха! Извиках аз и се разтичах около масата, защото не е лесно да седи човек. Здравейте, аз съм Мартина от втория клас и ще ви прочета отказ от дневникът на Дръндио. Оправете се, господин Острелков, от Грег Свети. Имало едно време човек на име господин Острелков, който си мислил глупави неща. Не че съм голям ученик, но в едно съм убеден: белите мечки са безполезни животни. Веднъж господин Острелков потегли с колата си. Ето, тръгвам. Но после това... Опа! Здравейте, аз съм Катрин от втория клас и ще прочета дневникът на един Дръндио. Грозната истина от Джеф Кини. Мисля, че повечето деца вече бяха отписали неща, защото всички играха на каквито електронни джаджи си бяха донесли. На мен изобщо не ми хрумна да си нося видеоигри, а нямах и изписание или нещо друго, за което да се забавлявам. Затова попитах един от възрастните какво мога да правя. Госпожа Бана ми обясни, че в ъгъла има център за занимания за всеки, който искаше да се позабавлява през нощта. Но всички занимания бяха за малки деца. Аз съм Елена от втория клас и ще ви прочета отказ от Еми разговаря с животните, голямото надбягване от Даяна Кемпън. Донеси я, извика Еми Уил и хвърли пречката с всички сили. Териерът Хилтън се втурна по плажа след нея. Еми го наблюдаваше, но след това необичаен шум от към небето привлече вниманието й. И тя подигна глава. От морето към остров Клейтън летеше хеликоптер. Погледни го, каза Еми на Хилтън, който пусна пръчката в ръката й. През цялото време се снижава и скоро ще се на пристанището.
се приземи на острова, ще кацне на другото. Издрявкам се да отидем да гледаме. Той заряза пръчката и хукна през пясъка. Здравейте, аз съм Деница от втория клас и сега ще ви прочета от вълшебното дърво, английска приказка. В една градина растеше вълшебно дърво. Щом някой застанеше пред него и си пожелаеше каквото и да било, то мигновено се сбъркаше. Стопанинът на градината, възрастен мъж на име Уилям Смит, никак не обичаше децата и не им позволяваше да се доближават до вълшебното дърво. И понеже те тайно прескачаха през оградата, един ден той се провикна високо. Искам всички съседки деца да отлетят на луната. Вълшебното дърво изпълни желанието му, разбира се, вече нямаше кой да безпокои господин Смит. Любовните птици в градината, които обичаха децата, спряха да пеят голяма работа, рече си злият старец. Една ластовичка обаче долетя при него и сърдито изсука. Искам децата да се върнат от луната. Господин Смит се разсърди и мърмори. Искам ластовичката го изпревари и добави. Искам господин Смит да стане добър човек. И стана чудо. Господин Смит изведнъж стана добър и любезен човек. Дори се усмихна. Искам децата още тая секунда да се върнат от луната. Каня ги на чай вкъщи. Ще ги почерпа с ябълков кекс и други сладкиши. Щом чуха това, птичките по градината пак запяха с песни. Посрещнаха децата от луната и слънцето пак позлати вълшебното дърво, чието листа непрекъснато шепнеха "Пожелай си нещо".